Здравейте от нас! Аз и Тома сме тук да ви помогнем с няколко съвета от наша страна към това как да имате една истински въздействаща презентация, която да ви помогне да разкажете за уникалната идея, която имате. И все пак нека да се представим. Евелина Проданова се казвам аз. По-настоящем съм член и на Brain Workshop и съм част от борда на Able, но всъщност идеята за презентирането и въобще колко е важно това дойде преди няколко години, когато през 2006 започнах да се занимавам с продажби и се наложи да се науча как да презентирам себе си и идеите, които продавам. Ръководех доста дълго време екипи, които се занимаваха точно с това и осъзнах колко изключително важно е човек да се научи как да презентира това, което иска, как да презентира себе си. И всъщност оттам дойде идеята да ви споделим няколко от нещата, които сме научили от опит, както пък и няколко от нещата, които научих в Babson College, който е един от най-известните колежи американски, в които се преподава предприемачество. Там пък лятото се учихме как да пичваме. И нека да преминем към същината на нещата. Едно от най-важните неща, когато човек излиза и презентира своята идея, е именно началото. Или иначе казано, как ще започнете. Много е важно в едно кратко изречение, много ясно и точно да кажете кой сте вие, каква е вашата роля, какво ще представите и защо това нещо е интересно. Трудно е, защото с много малко думи трябва да кажете много неща и да грабнете интереса на останалите. Сега ще ви дам един много малък пример. Аз съм Христо Петров и съм ръководител на екип Ракета. На колко от вас им се случва веднъж месечно да изпитват дискомфорт при преглеждане на сметките за електричество? В следващите 4 минути ще ви покажа как да намалите с 20% разходите за енергия в дома си. Ето с този пример показвате кой сте, ангажирате хората, които са пред вас, задавате им въпрос, който очевидно, предполагам, почти всички хора изпитват всеки месец и съответно те започват да слушат и вие им казвате какво точно очакват те, т.е. какво точно ще им разкажете и защо те да ви слушат от тук нататък. Много е трудно да се напише едно такова изречение и моят съвет към вас е да седнете и да го мислите и да го преписвате и пренаписвате до момента, в който то не звучи истински ясно и всички излишни думи са премахнати. Така че тук съветът е да пробвате до момента, в който успеете да намерите правилния начин за започване на вашата презентация. Оттам нататък е много важно да говорите за това кой, какво и как. Или иначе казано, да определите какъв е вашия value proposition и защо вие стоите пред тези хора. Какво значи value proposition? Това именно показва ценността на вашата идея. Value proposition отговаря на следните въпроси. Какво представяте? Кой ще се облагодетелства или за кого е добре това решение, вашата идея? Защо тези хора имат нужда от това? Как работи? Дали е приложимо? И какво в крайна сметка прави идеята ви различна? Какво ви отличава от всичко това, което е на пазара? На кого ще помогнете? Value Proposition по същия начин в началото, като обмисляте какво да кажете, как да го кажете, се изписва с едни огромни думи, започват с едни огромни обяснения. Отново съвета ми към вас е да седнете и да го напишете, започвайки точно с тези въпроси. Какво, кой, защо, как работи, какво прави. Идеята е различна, като на всяко едно от тези малки въпросчета отговаряте с по няколко думи и съкращавате думите до момента, в който всъщност това не е едно единствено изречение. Имайки 4 минути на разположение, е доста трудно и доста предизвикателно за вас самите да облечете всичко това, което искате да кажете в тези 4 минути. И затова е нужно да разпишете нещата, за които искате да говорите, за да видите откъде можете да махнете всъщност излишните думи, излишния пълнеж, така да се каже. Едно от важните неща в сферата, дори когато става дума за решение с отворен код, когато става дума за бизнес решения, е разграничаването. Много често хората си мислят, че е изключително важно и биха грабнали журито или инвеститори, когато излязат отпред и кажат: аз имам уникална идея и уникалното е еди си какво и ние нямаме никаква конкуренция.
Мой съвет към вас, който получихме от инвеститори, които така се срещат с много предприемачи постоянно. Съветът, който те ни дадоха, беше: никога не казвайте, че нямате никаква конкуренция, защото в момента, в който го казвате, вашата конкуренция може да мисли точно това, което вие искате да ни разкажете. Това, което тя ги интересува и което по-скоро е важно за журито, е да говорите за това, кое ви разграничава от това, което е на пазара, от идеите, които вече съществуват, от решенията, които вече са измислени. В този ред на мисли няколко правила, простички, при определяне на уникалността на идеята са следните. Може ли тази идея да се изкопира лесно? Тоест, добре е да покажете, че не може. И това е едно от важните разграничавания. Отговаря ли на конкретна нужда, която заинтересованите страни имат, и това е нуждата, която малко по-рано в така наречения Value Proposition вие реално сте обрисували като важна. Говорете за новите и по-ефективни начини за решение на даден проблем, за ново приложение на нещо съществуващо, за нова функция с добавена стойност, за нови емоции, които създавате, но съвета към нас и съответно, който аз давам към вас, е: никога не споменавайте, че единственото нещо, което съществува на този свят, е вашето решение, защото това много лесно ще предизвика съпротива у хората, които ви слушат, и съответно може да се затворят за това какво по-нататък имате да им кажете. И не на последно място, според много от хората, които са жури на различни места, според много от инвеститорите, едно от най-важните неща всъщност е екипът, който седи зад тази идея. Според всички изключително важно е да споделите добре и да разкажете подробно кои са останалите членове на екипа. Хубаво е да споменете защо според вас те са най-подходящи за реализирането на конкретната тази идея, която споделяте. Помислете как да включите в тези 4 минути едно много кратко описание. Може би било добре на един от слайдовете на презентацията си да сложите снимка на всеки един от членовете, защото визуално е лесно да запомни журито или хората от среща кои са те. И с по една дума, каква е тяхната роля в екипа. Всеки един човек си има своя роля, вие сте я избрали, кажете им я. И ако имате възможност на база на това каква точно е идеята ви и колко време изисква конкретното представяне на идеята, на решението, на продукта, отделете си 1 минута да разкажете за знанията и уменията на членовете на екипа, които всъщност помагат с конкретните задачи, за да подплатите това защо сте избрали точно този екип. Ако си говорим всъщност за инвеститорския свят, много от инвеститорите казват, че искат, когато разглеждат дадена идея, да започнат с представянето и разглеждането на екипа, защото смятат, че е една прекрасна идея, ако не е подплатена с един много добре подбран екип, всъщност може да изгуби своята стойност и реално погледнато да не се случи. Така че може да мислите и в тази посока. Един малък, кратък пример. Иван Григоров е инженер и дизайнер с богат опит в международна компания. Той работи по дизайна на машината и на различните й елементи. Естествено, трябва да внимавате какъв точно е пример спрямо това, каква роля сте подбрали на човека, и да подберете тази информация за дадения човек, която отговаря на ролята му спрямо вашата идея. И естественото презентиране, демонстрацията на идеята, на решението, на продукта, много е лесно, познавайки сложността на това, което искате да представите, да се впуснете в обяснение с сложни думи, с много термини и всъщност това, което искате да разкажете, да се окаже неразбираемо за околните. Имайки 4 минути, вие имате тежката задача да подберете в минута и може би 20-30 секунди най-основното за вашата идея или за това, което показвате като продукт и като решение, и да го разкажете просто. Да може да се разбере без прекалено задълбочаване в детайли и в термини. Много е важно да сте много конкретни. Какви са точно функциите и изберете тези, които са най-важни или тези, които ви разграничават. Вероятно има много още, но за 4 минути не можете да разкажете всичко. Важно е да кажете какъв ще бъде резултата от появяването на този продукт, на тази идея, от това решение, за да знаят хората от среща защо да ви гласуват тяхното доверие. И съответно как да стигнете до тези резултати. Какво сте планирали като следващи действия. Ако имате прототип, задължително го представете
и въвлечете журито или участниците, хората, пред които презентирате, в неговата употреба. Дайте им да го пипнат, покажете им какво прави. По този начин не само ще ги ангажирате, но и те ще видят реалното изражение на нещата, за които говорите. И един малък съвет. За 4 минути не можете да разкажете всичко, което искате. Вероятно сте се подготвили или ще се подготвите много по-добре. След като приключите слайдовете, които ще покажете за тези 4 минути, направете си един набор от допълнителни слайдове, които да отговарят на евентуалните въпроси на журито. Подгответе се какво може да ви питат на база какво е било задавано като въпроси в предни години, в различни състезания. Потърсете малко информация, има страшно много, можете да научите изключително много за това какви са нормалните въпроси спрямо критериите, които са известни на вас и които са оповестени публично. И направете отговорите на тези въпроси на едни допълнителни слайдове. Дори да не стигнете до тях, вие ще бъдете много по-спокойни в момента на презентиране, защото знаете, че всъщност имате бекъп. И всъщност знаете, че това ще направи изключително добро впечатление, защото те ще видят допълнителните усилия, които сте положили. Евелина приключи и сега е моя ред. Томас Тайков се казвам аз и ще ви разкажа малко повече за как да направите една ефективна презентация. Аз лично се занимавам с продажби от 6 години. Продажбите според мен са ефективна комуникация. Продавал съм по телефона, когато хората не са могли да ме виждат. След това участвах в една програма в Щатите с компания Southwestern, където продавахме door-to-door, хората вече ни виждаха и в момента продължавам да се занимавам с директни продажби и съм съосновател на Delta 3, компания за продажби и инвестиции в недвижими имоти. Ефективна комуникация, тя се състои от 3 компонента, както може да видите добре на слайда. Най-големият компонент е body language, това как изглеждаме, как сме се облекли, гледаме ли хората в очите или не, как жестикулираме, каква ни е позата. По-маловажно е гласа и интонацията с 38% ефект. И вече най-маловажно, което много хора си мислят, че всъщност е най-важното, е самата информация. Не искам да кажа, че тя не е важна, но ако се концентрирате само върху информацията, ефектът ще ви е 7%. Много са важни тези 3 компонента и се получава, че 93% е невербална комуникация. 93%, което ще афектира върху журито, което ви гледа. Важно да се отбележи, че имате 90 секунди за първо впечатление, а възможните пречки, които съществуват, са бързо и монотонно говорене, липса на ентусиазъм, липса на контакт с очите, липса или прекалена жестикулация и прекомерно използване на технически и специфичен жаргон. Тук също е много важно, че журито е с различен бекграунд, трябва да проверите кой с какво се занимава и наистина да се опитвате да не показвате колко всъщност вие много знаете по вашата материя, да го представите разбираемо за хората, които ви гледат. Пример, сега ще прочита едно твърдение, ще го направя първо монотонно и по-бързо и след това, както мисля, че трябва да стане, за да сами да чуете разликите. Нашият екип разработи технология, с която соларните панели повишават ефективността си до 30%. По този начин цената на електричеството от соларна енергия се доближава много с тази, произведена от атомни електроцентрали. Това беше по-бързото и монотонно изказване на едно твърдение, а всъщност може да го направите много по-живо, така че хората наистина да ги заинтригуват, просто да искат да ви слушат. Примерно, нашия екип разработи технология, с която соларните панели повишават ефективността си до 30%. По този начин цената на електричеството от соларна енергия се доближава много с тази, произведената от атомни електроцентрали. Технологията, която използваме, е покритие от стъкло, но не обикновено, а такова, което има ефект на лупа. Разликата не е огромна в усилията, които ще положите да го кажете, но със сигурност, ако вложите малко повече ентусиазъм, се опитате да вкарате интонация, паузи, просто много повече ще ангажирате журито и то ще ви слуша с интерес.
Графика е също много важен, тъй като може би знаете от опитите за говорене пред хора, примерно дори в университет, когато трябва да представите дадена презентация, поне на мен ми се е случило доста често, че човек губи представа за времето. Притесняваме се, това е нормално. Даже говоренето пред хора е поставено на първо място като най-голям страх, който съществува сред хората. А примерно страха от смъртта е на четвърто място, може да си представите. Така че е хубаво да репетирате и това, което бих препоръчал е да има таймер, който може да виждате. Тъй като понякога може да ви се струва, че всъщност сте говорили 2 минути, а да са минали 15. И се случва доста често. Нека и поставете някъде таймер, който може да виждате, гледайте как се движите и предварително си изградете график, репетирайте така, че да знаете, примерно, когато изтича първата минута, вие за какво вече трябва да говорите. Да не се впускате в 3-минутно обяснение за екипа, примерно, тъй като няма въобще да може да обясните за идеята. И обратното. Репетицията е нещо, което ще ви накара да се чувствате по-уверени и много по-точно ще предоставите информацията на журито. Подготовката е изключително важна. Важно е каква идея имате, точно толкова колкото е важно и как ще я представите, как ще я продадете. Подгответе се като проучите с каква технология ще разполагате, тествайте, ако имате възможност, вижте кои са участниците в журито, както се казва, напишете си домашното. Кратко и ясно обяснение на идеята ви на хартиено копие за журито би било нещо много полезно, което може набързо да раздадете преди самата презентация. И определете предварително каква роля ще има всеки един от екипа ви. Може да презентирате като един човек сам, но по-раздвижно би било да включите и различните хора от екипа ви с някаква роля. И използвайте времето преди презентирането да наблюдавате журито, публиката, участниците и да изучавате поведението им. Представянето го разделям на няколко компонента. Първия е глас. Както казах и по-рано, практикувайте паузите, интонацията и бързината, с която говорите. Важно е да оставяте паузи между слайдовете, както и когато преминавате към ново изречение, концепция, част от презентирането. Имайте предвид, че журито ще стои много време там, случва се хората да се умарят и наистина с глас и интонация и по-нататък и с body language може да им грабнете вниманието. Очите са много важни, тъй като един от най-бързите начини да създадете доверие в хората е да ги гледате в очите. Знаете и физиологично доказано, че човек когато лъже поглежда настрани и така нататък, така че както се нарича на английски eye contact е нещо, което създава доверие и ви помага много в това да представите ефективно съобщението си. Това, което мога да ви кажа и като съвет е да не гледате само един човек от журито, а бавно да преместите поглед от един към друг, след това да погледнете някой в публиката, така, ангажирайки хората, просто изведнъж всички започват да ви гледат много по-заинтересовано. И така ефектът е по-голям. Позицията също е важна. Гледайте да не се движите като свободен електрон из залата. Хубаво е да сменяте позицията, така че да ангажирате от време на време хората, те да видят, че нещо се случва и за да ви гледат, но не прекалявайте. Бъдете уверени и един трик, който може да ви помогне да се чувствате по-уверени пред публика, както и може да видите на слайда, ползата на човека, който е тук, малко по-разкрачени, така че да създадете една широка основа, което ви създава чувство за стабилност. И когато се чувствате стабилни, стъпили на широка основа, това ви кара да се чувствате и много по-уверени. Стремете се да избягвате, да се облягате някъде, да сядате, да кръстосвате краката, тъй като това ви нарушава баланса и ви кара да се чувствате неуверени. Доказано е, не съм го измислил аз. Ръцете също са важни. Пак прекалената жестикулация или пък липсата на такава може да е проблем, така че по-умерено използвайте ги, но не е прекалено. Благодарим ви за вниманието, надяваме се това да ви е било полезно и сме готови да отговаряме на още въпроси, ако имате такива.